Здравейте и добре дошли в моят Coinbase профил. Тук гледам има някакви наградки. Та да по този повод по правя и видеото. Ще се опитам да прибера някой друг долар и вие също да видите от кое и как ще ги взема. Така, тук тези 30 долара, които ги дават за да си направите портфел, аз нямам намерение да си правя портфел за сега. Но интересното ми е тази награда от, 3, а, от 12 долара, която са решили да дадат. Искам да видя от какво е, как мога да ги взема. Така, да видим какво се случва сега. Има старт. Да. Е, супер. Е, може би няма да взема 12, като гледам, но пък ще взема 2. Айде, старт на урок едно. Ако сте забелязали, тук тия дни страшно много започнаха да се покачват криптовалутите. Аз скоро не бях проверявал тук има ли да се вземат пари. Няма ли, но реших да си видя баланса и като влезнах, разбрах, че има и награди за вземане. Така, стигнахме до въпросите, май. То всичко е на английски, но в Coinbase без най-лесно се прибират пари, защото ако не е първото, ще е второто, трето или четвърто. Както и да е, принципа проба грешка. Давайте второто да видим. Мине е второто. Добре, четвъртото. Първия отговор. Опа, да, първия отговор е тук и продължаваме напред. Ето, че един долар вече го имаме. Следващото. Следващото пише Maybe Later. Какво имаме тук? Продължаваме и... Стигаме до втората игра. Ще дам пак първият отговор за начало. Не. Тогава втори. И познахме и тук. Така, continue. Какво става сега тук? Името, че вече два долара си ги спечелих. Да видим за следващите 10 какво искат. Може пък да е нещо неангажиращо. и да знам. Ако не, ако не ми допада, да. Искат да си инсталирам приложението. Добре. Ще го инсталирам пък да видим какво ще стане. Ако е само за инсталиране, няма проблем. То пък, може би, и на този телефон да не мога да го инсталирам. Като гледам. Нищо не се случва. Еми. Къде отиваме сега? Ще минем без тия 10 долара. Важното е двата да вземем пък. Въпрос е имаме ли ги? Портфолиото. Ими да. Двата долара съм ги взел. Ето ги. Ето тази валута. За пореден път Coinbase така добре се представят. 2 долара за 2 минутки. Аз съм благодарен. Ако искате, ако имате Coinbase и вие, може да си ги вземете. А пък, ако нямате, слизате долу в описанието на това видео, където ще съм сложил афилейт линк. Ще се радвам да се регистрирате от него и да си, да си прибирате редовно такива наградки от по 2-3-5 долара, които платформата осигурява. А ако това видео ви е харесало, оставете по едно палче нагоре и се абонирайте за канала ми, за да получавате и други такива интересни видеа. Чао!